На финала Далаклиев победи другия ни представител в тази категория Митко Джорджев с 3-2 точки. Двамата се представиха много силно до мача за титлата и не дадаха никакви шансове на съперниците си. Взех максимум от това състезание, за което много се радвам. Също голяма изненада за мен е за да получа купата за най-добър състезател при мъжете. За мен е огромна чест. В категория до 63 кг Калоян Бинев допусна поражение в първата си среща. Той водеше на бразилеца Даниел Гомес с 14-1, но се стигна до изравняване 15-15 и в четвъртата част се игра за златна точка. Там южноамериканецът имаше повече късмет и спечели двубоя. Няма как да не бъда доволен, особено като има български финал. Това е, нали, децвика, една от мечите за всеки един председател на спорт. Аз съм абсолютно сигурен в това, тъй като G1 турнирите и въобще G турнирите, които носят точки за ранглистите, са едни малки световни първенства. В състезанието в Храков страната ни бе представена от четирима тайкундисти, от които двама спечелиха медали.